Здравейте от Битака в Джулиница отново. Имаме нови находки, нови покупки. Да покажем. Едно интернет радио. Ето показваме. Едно ZG марка Bosch. С английски контакти, не съм го пробвал още. С него взех този шлайф Bosch. Пак английски щепсъл. Тия солнички с тия чашки отдолу, стойки за чашки всъщност, и два обектива никонски за F системата. Отново огромен битак, отново много хора на битака. Само обективите съм пробвал, обективите работят, понеже съм Никона G. И така. Много народ, идвайте, купувайте и живи и здрави всички!